горе. Значи това са средствата от Европейски съюз отпуснати. Преди 2 месеца направиха новата граница, която Европейски съюз отпусна парите. Това представлява една кула, която горе има много големи такива заснимани, как се казва, някаква апаратура, най-точното наименование как беше, което той през целия ден, дори когато има мъгла, той винаги снима колко влизат и колко излизат от прави снимки. И всъщност те гледат там тази апаратура и знаят точно къде, че военният джип отива и ги взема. Все още това се държи така като чили с чужденците, които идват в тайна. Така няма в широката аудитория така да се произнасяме. Всичко се знае, но между тебе и мен и точка. Постоянно се минават. Да, сега тук в това другото село, там деца стоят граничарите, те гранична полиция, те имат една голяма кола и по цели коли пълна те имат. И иначе сега при нас, знаеш как стоят тук нещата? Значи минат ли тук, показвам ти така, защото тук е граница. Тук минат ли, тук като ги хванат, няма нагоре, обратно назад. Няма ни искам. Обратно назад. Ако на вътрешността влезеш, не. Но тук като минават, те ги засичат на границата. Тук голямата кола е да ги взимат, твари ги. Ако, например, тук са, твари ги, паси и кара на 5 км и турската граница им казват обратно назад. И ги връщат веднага. То не е за пръв път това. Това е редовно. Те имат тук голяма кола и ги накачват. Даже някой един колата е пълна. 10 човека, 20 човека. Качват ги и няма нататък към тия там, да ги водят. Как се води това, бе? Не приюти ми, как в лагерите. Не, а обратно назад. Аз виждам, че колата като ги качват тук и ги кара там и след 10-15 минути колата веднага се връща. Но той ми е казано това да го правят, за да не минават нататък. Някои, например, като ги тръгват и на 1-2 км пасят и пак идват. Обаче, за съжаление, пак ги връщат, но ги предупреждават, че колкото пъти държи, няма... Така че, тук по тези села, като повече да не влизат. Значи, за да ви го кажа, това не съм аз. Тук въобще всичко се знае. Тук нищо скришно няма. И те казват, че война има, че като дойдат тук, но това не се спазва. Европейски се го казва, но всъщност не се спазва тук. По принцип тя трябва като и хванат тук, но вече край. Сега, например, в Турция така на времето, когато нашите българи границата минещи турци вече не те дават. Край. Стъпиш в турска земя, край. Но може би има закон, който те като дойдат тук, да не ги барат. Европейски се знае много добре това, че ги връщат. Но понеже те станаха много вече, нали знаеш, демокрация, ама къде е тази демокрация? Демокрация трябва като дойдат, те идват с деца. На всякакви идват и на възраст с деца. Много млади момичета идват